Не е нужно да прекарате часове сред природата, за да изпитате ползотворния ефект от връзката си с нея. Ambience TV е създадена за това. Телевизионният канал ви улеснява да насочите вниманието си към красотата на природата и да се отпуснете за кратко, за да се освободите от стреса, преди да продължите с деня си. Търсете Ambience TV в YouTube. Добър ден! Започва предаването Видимо и невидимо в рубриката Място за мислене. Аз съм Деян Кюранов. Първо едно съобщение. За да се абонирате за нашия YouTube канал, сканирайте QR кода, който виждате на екрана. А сега на среща ми седи Лиляна Александриева. И това е особено преживяване за мене, защото, а може би и за нея, защото ние с нея сме заедно вече почти 40 години. Но причината да сме заедно тук и сега не е отношението на двама ни, но отношението ни към трети човек, Малина Петрова. Неотдавна Малина Петрова си отиде от нас. Тя е човек, който за наш късмет беше не само бойно другарче против тоталитарния режим в България преди 89-та година, а Малина беше за нас близък и любим приятел. Лиляна Александриева е киновед и познава Малина от киното. Двамата с Лиляна преди 89-та се занимавахме с опозиционни групи. Аз лично опознах Малина не като кинодокументалист, а като опозиционен организатор. Според мен, нейният талант на опозиционен организатор беше сравним само с таланта на Желю Желев. Лиляна ще говори за Малина като кинематографист, но не както говорят кинокритиците, защото за Малина Петрова киното не беше средство за самоизява, а средство за гражданска работа. На Малина никога не сме казвали за нея и нейната работа нещо, което да не мислим. Няма да кажем нещо, което да не мислим и сега, когато нея я няма. Тук в Място за мислене. Като си говорихме какво всъщност искаме да направим днеска, си казахме, че има две неща, от които човек се страхува, когато говори за друг човек, който не присъства. Ако не го познаваш лично, страх те е, че можеш да сбъркаш нещо просто защото не знаеш. А като го познаваш, страх те е, че може да не успееш да предадеш на другите точно твоето отношение към този човек. Е, нашето отношение към Малина Петрова е, че ние я обичаме, не само я уважаваме. И всъщност ще се опитваме сега да направим така, че и тези, които не я познават, да я обикнат. Това сигурно не е възможно. Но с тази нагласа идваме при вас, за да говорим за Малина. Да. Добре, почни ти. Съгласна ли си, ако да, с какво тя те накара да я обикнеш? Разбира се, че съм съгласна. Аз познавам Малина Петрова най-напред, като колега. В Витис той беше малък институт и там всички се познавахме, независимо кой от кой випуск е. Знаех тогава, че е възпитаничка на
Георги Дилгеров, а не на Христо Христов. И двамата водеха техния клас. След това знаех, че помага, сътрудничи на Дилгеров. Но толкова. Тя стана до някъде близък човек с това, че изпитах огромна радост, когато избрахме Малина за председател на кабинета на младите филмови дейци. Що това не беше ли правилно? За партийните другари изобщо не беше. Те се бояха, че тя е бунтарка. Ама и тя беше бунтарк. Не, тя беше буркиня. Това е различно. Така, те не очакваха. Те очакваха просто бунт. Ага. Оттам нататък станахме близки. Тя, както обичаше да казва, даде едно рамо. Това беше така основна фраза да. За нея. Когато мене ме уволниха от Съюза на филмовите дейци, тя стана свидетел на делото. Нека в момент, да добавим да, в за момент, подобрен... Момент. Уволниха те за подозрения в опозиционна работа. Не повече знае. От подозрения нямаха като доказателство. Не знае за какво. Но, но имаше за какво. Но Малина в момент, в който беше подложена на невероятен натиск във връзка с създаването на Русенския комитет, тъй като тя беше един от основните двигатели, да не кажа, основният двигател на това създаване. Във всеки случай, без нея Русенския комитет не би се случил. Та, след това почти самопожертвователно действие, което тя направи, защото демонстрира невъзможността на властта да й влияе. Че тя сама взема своите решения. А те се опитаха да й влияят по всички възможни начини. През близки, през приятели, с административно насилие, с какво ли не. Да, оттам нататък станахме близки. Но станахме много близки вече няколко години след 10 ноември, когато заедно вече работехме в една фондация, която създадохме заедно, фондация Утре. Чакай малко. Значи това е общ проблем на хора, които преди имаха така някаква самоизбрана мисия да работят против системата, да речем. Когато системата се срина, вече 90-та година, ние някак си останахме безработни. Да. Не в буквалния толкова смисъл, а да. Някои буквално, но каквото и да вършихме от тук нататък, то нямаше тия обертонове политически, които имаше на преди. Борба, да. Които имаше преди. И човек, който веднъж е опитал това, малко му е скучно да се занимава с просто всекидневна работа. Или дори само да. С работата да. Си. Да. Добре, фондация Утре беше ли някакво решение на такъв проблем? Да, за нас беше. Тя ни даваше възможност да независим от други институции и сами да определяме какво искаме да вършим. И какво искаше Малина да върши? В онова време, освен да прави кино, тя се интересуваше от междуетнически отношения. Тя не само направи филм за Балканите и за балканската история, която ни разделя. Не само направи филм за евреите, българските евреи, спасени и неспасени. Да. Не само направи филм за хората, които живеят оттатък българо-турската граница, за да ни покаже, че те са също хора като нас. Да. Не са основното, от, което тя правеше, беше... Не са част от предвековния победител, да. Когато ние да. Мразим. Това, което тя искаше да прави, беше да се занимава с образование и деца.
особено деца сираци. Чрез киното? Не. Не, буквално влизайки при тях в един дом. В крайна сметка тези деца толкова я заобичаха, че накрая изкачиха на главата. Което при нея въобще не беше трудно да се случи. Това е нещо, което е различно от тая малина, която остана в общественото съзнание с филмите си. Кинодокументалист, да, поставящ остри проблеми. Да, с невероятен усет за това, кое е проблема. Винаги против течението. Да, това беше една друга малина. През всичките децата. Тези години, да, с децата, тя направи един брилянтен филм с тези деца и за тях. С което показа, че владее киното като себеизказ великолепно. Това е филма Децата на Мария Магдалена. Да. Малина през цялото това време искаше да прави други филми. Не тези, които правеше. Тя искаше да прави филм за Алеята с ябълките. Тя имаше буквално видения на тези хора. Това трябваше да бъде документален филм. На тези хора, които са живели там на едно място. Тя буквално ги виждаше. Не случайно тя направи филм за Кирил Христов. Стоп. Най-грубо казано, нали, аз все пак съм политолог, не искаше да прави политическо, да, кино. Да. Политическото кино буквално я пресрещаше на някой ъгъл и тя нямаше как да избяга. Защо? От него. Защо нямаше как да избяга? Защото толкова с народ изобщо не знае, че има политическо кино, включително кинематографисти. Или да, го множество отмятат от кинематографистите, не подозират. Пропаганда, да, и така нататък. Всъщност Малина от начало още започна да прави такова кино. Първият филм, документален имам предвид, беше за един човечец, който по случайност, заради това, че войниче, стои на караул пред дирекцията на полицията. И става свидетел на това как убиват едни млади хора. Млади комунисти. Това ли беше Тетевенска 24? Да, това е Тетевенска 24. И някъде дълбоко отзад, зад самия текст на филма, вървеше тая мисъл, добре, как живее човек, който е видял онова, което се е случвало. И след това вижда, че тези хора, които са били убивани тогава, няколко години след това започват да правят същото. Как живее такъв човек? Тя се питаше, как може човек, който е бил комунист и нещо се е борил, той след това, когато детето му, отрочето му, отива да вандалства върху паметник, върху мемориалния паметник Пантеона. Да. С имената на жертвите на това време. Това е Бургас. Да. Да. Тя се питаше, какъв е този човек? Ето от тук тръгна цялата линия на Малина. Тя не само правеше нещо против цялата система. Тя недоумяваше как се живее така и до края остана с това недоумение. През злото. Не случайно, моля? През злото. Да, през злото. Тя през цялото време се интересуваше кое е злото и какво можем да направим срещу него. Да, но тук вече включвам и това, което аз и знам за нея. Това не е интересуваше се от злото философски. Тя се интересуваше, ето, в тая тя познаваше картинка, проблема, виждаше го конкретно. Я да видим това, колко е хубаво. Опа, то е зло. Прикрито. Да, да, накичено с разички. Мирише на лавандула. Ама е зло.
и тръгваше да го показва. Да, да го показва, но не с цел просто да го покаже, а за да каже на хората: хора, отворете си очите, вижте го, това е злото, хайде да правим нещо срещу него. Да. Това не беше такова самостойно показване на истината или търсене на скритото, потайното и така нататък. Напротив, на, едва ли тя... на спортен интерес към това, хайде сега ще разкрия. Да. То скрито, нямаше обаче такова, това съм разкривачката. Да. Тя не просто търсеше истината. Тя искаше да я покаже, за да бъде унищожена. Вярно, това се правеше... Тази истина. В, да. Да бъде унищожено злото. Да. Поради това тя се интересуваше от двуличието, от заблудата. Неща, които сами по себе си не винаги са активно зло. Но... Историята с Доган. Да, в крайна сметка тя стигна до да. Доган като най-събирателен образ. Нали? На всичко Доган, това. Доган, който преди десети беше Меди Доганов, да. Асистент или там какво по философия от философския институт, който обаче нещастния казал нещо против властта и тя го затворила и ние събирахме подписи да го пускат да, от кауша. И след но... това знаем как се разви. Да. И в даден момент тя като вижда неговите, нали, момчета и момичета, как действат по морето, да. Заграбвайки. И унищожавайки самото Черноморие. Чрез местни бухалкаджи, нали, и унищожавайки. И тогава направи си, да, филма Сили Стар. Тук ще те прекъсна, за да кажа, че това трябваше да бъде втора серия на филма Заличаване. Това за Доган. Не, то не беше за Доган. Ага. То беше за това как тези хора, които привидно уж се грижат за развитието на туризма в Черноморието, да. Как те действат. Тя има записи, които аз съм виждала, на двата опита за покушение срещу нея. Срещу нея лично? Да, срещу нея лично. А тия юнаци? Да. В крайна сметка реши, че няма да вкарва това в своя филм, да. Защото изместваше центъра на посланието му. И кой знае, това се разви до... Това не е ли нейната свръх скромност и свръх да, желание да, тя да е вън от кадъра? Да, тя самата никога не обичаше да, не зад, да задава сама... Тя не сама... се крие зад изображението. Не, тя даже режеше своите въпроси, за да я няма там, за да може героите и сами да си говорят. Но това, което ти одебе попита, защо я обичаме? Попитах се. Да. Мисля, че то отново е вързано, макар и непряко, с същността на Малина. Малина беше един изключително щедър човек. От тая щедрост да. Произлизаше при общуването с хората. Да. Тя винаги да се държи така, сякаш не тя е важната в едно общуване. Да. А тя да. Тя винаги се интересуваше от събеседника. Тя липсваше в този разговор. Тя не се тръшкаше и вайкаше, както обикновено се случва при... солидарност, при изразяване на солидарност да. Между приятели, когато ах, ма как е възможно, ма точно такова нещо. Такова нещо при нея изобщо липсваше. Да. Тя се опитваше просто... Като разбрах цялата пламнах, после ми изби студена пот.
Да, и оттам нататък се говори за аз, да, а не за тоя, на когото ушки ми иска да помогне. А Малина веднага преминаваше в модуса и какво можем да направим? И аз мога да направя това и това. Така че това е едното нещо, което винаги ме е впечатлявало. Аз съм виждала толкова малко хора, които могат да направят това. Ето това е причината да я обичам, тая жена. Другото беше едно невероятно излъчване, което тя имаше. Тя поначало имаше изключителна лечебна, благотворна енергия, включително в ръцете си. Интересуваше се от алтернативни медицини, от висша нервна дейност и така нататък. Да, да, и мене ме е лекувал от главоболие успешно. Да. Сърцете. Това, тя имаше особена походка. Това беше нещото, което може би за първи път привлече вниманието ми към нея. Тя ходеше изправена и много съсредоточена в себе си. Сякаш слуша вятъра в ушите си. И тогава приличаше на една тръстика, която се гъне, която се движи по някакъв собствен си ритъм. Ама тя излучваше и сила. Да, разбира се. Това не е слагащата се и скланящата се по вятъра, на където не, е тухне. Не, това беше издръжлива, яка, жилава жиловост, и много силна. Да, и гъвкавост. Ето това са нещата, които са човешки, които не се виждат във филмите й. И другото, освен щедростта. Това беше... аз съм я виждала как сваля дреха от себе си, за да я даде на някой. Буквално. Кой... Да, да, буквално, разбира се. Да, да се Малина, разбира се. Да. И аз какво питам. По същия начин тя, да речем, тъй като нямаше пари за проектите за децата от Дом Надежда. Сирачетата. Да. Да. Тя ги водеше, да речем, няколко пъти ги води при майка си в Бургас. Но не само за да им покаже морето, да, да, което те не бяха виждали. Да. И това ставаше на нейни собствени разноски. Да. Или пък използваше връзките си, за да ги заведе на спектакъл на кога ще ги стигнем американците, на Тошко Колев. Да. Отново безплатно. Разбира се, просто те благотворително ги пускаха. Да, може би трябва да добавим, че тя съвсем нямаше излишни пари. И каквото имаше, не би говорила въобще за пари. И каквото имаше, тя не искаше да... в това, което правеше като кино. Да. И много трудно се съгласяваше да вземе пари от някого. Но другото, което е някакси изначално естествено за нея, беше нейното неприемане и отвращение, отблъскване от използвачеството. Да. Тя не понасяше. Антиизползвач. Не просто антиизползвач, тя беше борец против, да, това. И смяташе, че няма съществена разлика между дволичието и заблудите и използвачеството. Е да, ама тя така помагаше, че частичко и не се използвали. Да, предимно това се случваше. И това я нараняваше много тежко. Раните й бяха предимно от това. Свършва времето за днес. За накрая искам да кажа все пак аз защо я заобичах. Моето е малко по-абстрактно. Аз не наблюдавам хората толкова внимателно като тебе. Има една приказка, колко хубаво щеше да бъде, ако всички хора, които бяха на добри политически позиции, бяха и добри хора.
Е, за мен тя е от абсолютните изключения, която съчетаваше тия неща. И бих казал, че беше по-добър човек, отколкото добър политически поставящ се човек. Да, за мен е, ако ще говоря като политически... Не защото, не точно се поставяше политически, а защото човешката и добрина беше много по-голяма. Другото, което за мен е страшно важно, това е политическото послание. Хора, отворете си очите. Това беше гласността реализирана. Тя показа нейните възможности на гласността, както и нейната ограниченост. Тя беше човек на прехода в всичките му възможни красиви и некрасиви форми. Благодаря ти. Дано да сме успели да поне малко да разкажем за Малина. Това беше всичко за днеска в видимо и невидимо място за мислене. Благодаря, че бяхме заедно. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала ни в YouTube, както и да споделите видеото в Facebook. Можете да ни гледате по националната телевизия ВНТ, не БНТ, а ВНТ, канал 6, Сливен, телевизия Стара Загора, канал Фокус Севлиево, Пловдивската обществена телевизия Тракия, ТВ Видеосад Велико Търново, КИС 13 Русе и БАЦ ТВ Петрич. Там видимо и невидимо се излучва всеки делничен ден. До следващия път.